Децата на Виетнам се борят срещу американските интервенти. В частта на класния ръководител съвместно с Емили. Децата на Виетнам. Забележка отбелязва насочване на учениците да търсят материали още от началото на учебната година. И картофи сме вадили. И картофи сме вадили. Как няма да минахме по тях? Няма къде да сладните се. Не се представяй. Ние тук не сме се разчистили. Ние почваме да чистим. И аз си го познах още с нощта и свадетелци. Тебе ли? Ние в сутринта се видяхме. С нощта или? Не, с сутринта. С нощта не. То с нощта беше друго. С нощта и Мария. Мария. Да. А да видим, ще хареса си. Как няма да харесвам да глежда само. То нощ малко. Я викам, чекай, дойде топърче. Ти на фурна или на тигане? На течка на? Директно на печка? Директно. Точим го стоно, остържем го, начинко, гьозо, лук. Балканска няма да видим. Айде, Тодоре, я не можехме с гора да ви сторя пататно. Да. Ще среда. Какво се случва, Иран? Ама харесахте ли сърните, Тодоре? Да, бе, как? Изядахте ли? Ама и брашно ли слагаш? Ами точим листа. Точените листа са най-вкусни от дето купените. Тия с геопарталиви и снахата съм научила да ми точи. Викам, ще точиш листа. Айде, кога ще точим? Утре ли? Когато кажеш, ай сега хайде ще наточим. Айде утре. Утре, айде. Че сега нали едем? Утре, хайде. Колко хора са изиграло и това. Това не е работинка. Читалището ли? Да, беше ужас. Добре, сега ще се купра. Я Вени за четвъртата. Да я отворя ли? Да. Добър ден. Какво правиш, бе? Рисковано. Какво ще правиш, Венци? По първата задача тя планира разнообразна по съдържание и форма работа с цел да изясни проблемата за характера на обществения строй и живота на децата със следните дейности. Първо, рецитал на проза и поезия, изучавани в часовете по литература, по страничната литература на тема "Как живеят децата по света". Графата забележка отбелязва: рециталът ще бъде изнесен пред родителите, другите паралелки от петите класове и чавдачетата, на които класът е ШЕВ с В. Насочване на учениците да не изостят материали от детството на Георги Димитров. Срок 5 декември. Втора точка. Да не изостят. Нерадостното и щастливо детство, отразено от наши художници в изобразителното изкуство. Беседа в част на класния ръководител.
Само Емия си. Франичка, там имаше една малка Раничка. И какво тази страна ще махна, така? А? Че наш ще има толкова. Той не работи. А? Мисля, че не работи. Мислиш ли? Или не работи? Ало, тук някой ти знаеш, че някой тук го е забил? Вени. Вау. Не. Сава! Не работи? Не, няма тук. Виж, няма тук. И Вени тук удари. Как си, бабо Лено? Какво прави? Изгря слънчица, а? Носим ти тако моркви, нали? Аз подоре да кладиш и това изпада, не виде, бе. Си хапне на малко малко. Ами еш не малко, много. Че направи съм донела. Утре ще дойдеш ли? Ще дойде как? Да, ма я ще ида на магазина, така късно. Добре, когато кажеш. Днес как ти стигна? Чак сам с пататникът сте. Ние после обядвахме, ама ти го донесе рано пататника в 10. Ама доди е топло. Съм го донела. Чува, че Тома, че ни даде от чорко са едва да. Кое? Кое вам пълно? За книги са. Като не дали ще се направим? А тук покрива? Кога? Ами тук какво ще го ковеш, бе, Тодоре? Откри го малко, че не служи да хрумаш там. Ей, сърце. Това сърце Следох продълките и намерих сърцето си. на гудевица. Супер. Бяло хоросаново сърце. Вени ще ми задеш ли после като журналист? Да ти задавам мали въпрос. Да, на тях мога да чуеш с микрофона. Там трябва да ти го намеря. Микрофон. Ей там. Има ни микрофон. А, да, отлично. Добър ден. Добър ден. Ето сега. Добър ден. Добър ден. Добър ден.
В момента се намираме в махала Гудевица на село Арда и тук при нас са двама от доброволците, които участват в нашето доброволческо реалити тази седмица и които цял ден къртиха стени и вижте какво си намериха. Едно хурсаново сърце. Сърце на Гудевица. Как беше къртенето? Много весело. Направо изпълних се. Особено телкото ми каза, че това е бивше училище. Просто с толкова удоволствие къртих. Нямам че да кажете по нещо. Как се чувствате? Много хубаво. Отлично. Добре. Да. Друго ще... Докъде стигнахме днес с работата? Напреднахме доста. Изпълнихме пълна график в първа, втора и пета А подточка. Които бяха? Но все още изоставаме с четвърта. Която? Разсутването на стената. Чиято отделение е свършил още. Не с публика. И аз не го кучето. Той куца. Най-важното е, че открихме ценни съвети. Добър ден, да, какво открихте днес? Добър ден, открихме едни много ценни съвети, които макар и с 40 годишна давност, мисля, че биха намерили отлично приложение в съвременния методологичен процес за обучение на учениците в булшитинг. Интересно. Това да не сте учили при културопросвет. Така с този стъкнат виден език, който сте придобили. Да, и имал съм честа да посещавам лекции на професор. А знае ли се той жив ли е? Какво се случва сега с него? За съжаление не мога да ви кажа. Аз съм в пълно неведение относно неговата съдба, но забелязах очилата му на дъното на една касетка. Може би е някъде наоколо. Може би ви да. Може да се загуби в стъпа. Добре, Вале, това не зададе въпрос. Не бе, оттам с микрофона. Нас ни стане интересно за методологията, което току-що чухме. Нещо повече за кръжоците. Кръжоците, които се препоръчват от това методологическо ръководство, са изучаване на детството на друга Димитров. Ние това няма го запишем само. Къде? Пъза. Айде, трябва да му намерите капак, за да заври по-добре водата. По-бързо. Това отговор на първия въпрос, ли? Не, това е може би какво научи днес, да. Отговор на първия въпрос. Да заври по-бързо водата, слагаш капака. Това ли е? Какво научи ново днес, да. Добре. Как се чувстваш реално, Лидия? Чувствам се много добре. Най-реалното нещо е къртенето. Падането на мазилка от стените. Какво те изненада днес? Изненадаме, че времето се оправи, дъждът си замина и слънцето се показа. Какво ново научихте за останалите днес? Какво те изненадаха? Какво ново съм научила за вас? За литературното четене на Сава, прегледи на методология в образованието в специално техническите средни училища по времето на висшия социализъм. Реалния? Развитие социализъм. Това все това стана реален. Като е много ясно, като на реалите някакъв друг. Какво ново съм научила? Какво научи ново за себе си днес? Че мога да кърта стени и да готвя за повече от 4 човека. Кой е следващия? Това бяха всички. Те въпроси сме написали. Беше шега. Може би някой трябва да ги чете. Какво научих днес?
Не съм си учил. Научих как се разваля училище. Как се чувствам. И чувствам се страхотно. Леко изморен. Но това е умората след един добре свършен... Не, след една добре свършена работа. Какво ти изненада днес? Че Вени готви много хубаво. Какво ново научихте за останалите днес? С какво ти изненадах? Вени с готвенето. Не, утре ще ви държа на диета. Какво научи за себе си днес? Какво съм научил за себе си днес? Ти имаш 7 дена отпуск за училище. Да, че имам 7 дена от директорката. Позволели. И това е, да. Друго? Добре. Чакай. Давай. Днес научих, че има стена за прожекции в съседната стая. И че по-рано е имало телевизор в библиотеката и всички са се събирали там и се гледали телевизия. И имало телефон в съседната стая, дето вие рушихте, имало телефон. Той е тук телефон. Ами тя каза там баба Да, той тогава е Лена. И са ходили там да се чуват с близките. Телефонната кабина днес се срина. Как се чувстваш? Чувствам се... Как да кажа? Някоя хубава дума. Кажете някоя хубава дума. Страхотно. Синьо. Чувствам се волно. Ми е много нереално. Какво те изненада? Как на реалити си, как не е реално? Какво те изненада днес? Първото нереално реалити. Днес баба Лена много ме изненада с патетника. Какво ново научихте за останалите? Ми, че сте страхотни, позитивни герои. Какво научих за себе си днес? Какво научих? Не зная. Утре ще я знам. На следващия. Да. Какво научих днес, че... че иновация в образованието значи да имаме електронен дневник в училище. И родителите да могат по всяко време да проверят електронно оценките на децата си. И те да могат да си ги проверят и учителите да могат да ги следят. Днес го научихме 2 пъти от радиото, 2 типа иновации, едни и същи. Въобще образованието става много иновативно. Как се чувствам? Супер. Лека болка в показалец. Но ми е реално заради болката в показалец. Баба Лена ме изненада с пататника сутринта. Една ръка. Какво научихте останалите, че... Ще съм като конкуренция, не чакаш сам. Някъде, че скоро ще ги надмина. С това ме изненадаха. Али Савата ме изненада с детството на Димитров. Как децата се виждат с сестрата не пътуват до София да се видят с сестрата на Димитров. И какво научих за себе си, че като се почва работа, първо трябва да има период, в който се аклиматизираш, а не веднага да се развъртиш теслата, защото последствия да са такива. Утре ще имаме 15 минутки въведение в трудовата дейност и как да противодействаме трудови злополуки. Той има много книжки от тази. Не случайно, като бяхме в Англия, имахме по 40 минути инструктаж как се джига, как се оставя и как се борави. Ще ни провеждаш инструктаж. Да. Екшън. Аз научих днес как се сваля мазилка с лопата. Чувствам се абсолютно нереално. Все едно в някаква друга времева нишка. Изненадаме снега по поляните от среща над Гвоздевица и как слънцето проби облаците и всичко изглеждаше абсолютно като картина на някакъв нереален художник. Какво ново научих? За останалите, че Вени готви превъзходно.
Какво научих за себе си? Че докато буташ количка пълна с строителни отпадъци, мога да разсъждаваш много за чувствата си. Добре, какво научи днес? Ами, по-точно не научих, а усетих колко история има в това място, всяко кътче, и като гледахме и книгите, и като разчиствахме, и абсолютно всичко. В момента как се чувства реално? Реално се чувствам изморена, много изморена, но психически много вдъхновена. Изненадаме... Изненадах се сама себе си, че мога да правя неща, които не съм очаквала, че мога. Пример. Какво много научихте? За останалите, ами, че тук според мен няма случайни хора и всички са много готини и научих от всеки един от тях по нещо. А за себе си доказах отново, че няма невъзможни неща. Това е. Готови сте? Ден. Дневник номер 1. И пак последната път, добре. Мерси! Пак ли го записах? Екшън. Дневник номер 1.